Здравейте, мили приятели! Здравейте, малки и големи слушатели и любители на хубавите приказки! Ние с вас продължаваме нашите срещи. Днес аз искам да споделя с вас и да ви прочета една чудна народна приказка, разказана от големия приятел на децата Рамбо Силек. И така, слушайте и гледайте внимателно. Така, приказката се казва Незнаен юнак. Имало едно време един цар. Той овдовял и се оженил втори път. Царят имал от първата си жена едно момче. Новата царица никак не обичала завареничето. Гледала да го премахне. Момчето имало бяло конче със звезда на челото. Всяка вечер то ходило при кончето. Една вечер кончето рекло на момчето: до вечера не яш от хубавите гозби на мащехата, в тях има отрова. Вечерта момчето казало, че му се прияло хляб и сол. Поискало да му донесат. Наяло се с хляб и сол, да не се отровило. На другата вечер кончето рекло на момчето: до вечера не дей ляга на постелките си, под тях има бръсначи. Царицата ги е сложила, та като легнеш ще се закориш. Вечерта момчето легнало на дъските и се избавило. На третата вечер кончето пак рекло на момчето: сега пък царицата сложила змия под твоята възглавница, та да те охапе, убий змията преди да си легнеш. Вечерта момчето убило змията преди да си легне и останало живо и здраво. Царицата съгледала, че момчето всяка вечер влиза в обора. Досетила се, че кончето го е научило да не яде от гозбата, да легне на дъските и да убие змията. Затова намислила да премахне кончето. Престорила се на болна. Дошъл царя да я види. Тя му рекла: моля ти се, царю честити, намери ми сърце от бяло конче със звезда на челото. Щом изям това сърце, то ще оздравея. Такова конче има само моят син, казал царят, но той го пази като очите си. Дано се съгласи да го заколим. Царицата се престорила на сърдита и извикала: прави каквото щеш, сега разбрах какъв цар си ти. На едно момче не можеш да отсъдиш. Бащата отишъл при момчето, рекал му: майка ти е болна, за да оздравее, трябва да заколим твоето конче, та да му изяде сърцето. Бива, тате, рекло момчето, но искам да ми направиш златни дрехи, да греят като слънце, а кончето ми със златно седло да оседлаеш. Ще се пременя и ще го препусна за последен път. Затворете портите, ако се страхувате, че ще избягам. Царят се съгласил. Момчето отишло при кончето. Разказал му какво иска царицата, а кончето рекло: не бой се, като ме препуснеш, аз ще избавя и тебе, и мене. Направили златни дрехи, приготвили седлото, облякло се момчето, пременило кончето, извело го на двора, яхнало го. Събрало се мало и голямо да гледа. Царят излязъл на двора, запрепускало момчето. Кончето обикаляло двора и все повече се засилвало. По едно време момчето се хванало за гривата, кончето полетяло като вятър, прескочило оградата
и се спуснало низ полето. Припкало кончето, стигнало в друго царство. Момчето съблякло златните дрехи, вързало ги на седлото, кончето му дало 3 косама от гривата си и рекло: щом ти дотрябвам, нагрей космите и аз ще дойда. Кончето отишло в гората. Момчето купило от един стар овчар скъсани дрехи, облякло се и се запътило към столицата на царството. Главило се градинар в царската градина. По цял ден копаело, съдило, плевило, поливало цветята, разхубавило царската градина. Една вечер нагряло 3 косама. Тоз час дотърчало кончето. Момчето облякло златните дрехи, яхнало кончето и цяла нощ препускало из градината. Чак на разсъмване съблякло златните дрехи, привързало ги на седлото и изпратило кончето. Момчето си мислело, че никой не го забелязвал. Ала царската дъщеря цяла нощ го гледала от прозореца на двореца. На сутринта всички видели из потъпканата градина. Видял я и царят, попитал момчето: кой изтъпка градината? Не знае ни юнак, царю честити. Не знае ни юнак ли, викнал царят. Скоро да се махаш от очите ми. Царят изпъдил момчето. Ала царската дъщеря по цял ден и по цяла нощ плачела за младия градинар. Искала да се омъжи за него. А царят не давал да му се издуме. Царската дъщеря плакала, поболяла се от мъка по момъка. Най-после царят я повикал при себе си, рекал й: дъще, не вярвах, че толкова ще изглупееш. Свършиха ли се царските синове, да искаш за прост градинар да се омъжиш? А щом не можеш да живееш без него, венчайте се, ала никога не се вестявайте пред очите ми. Царската дъщеря се омъжила за младия градинар. Царят оставил младите да живеят в една стаичка под стълбата. Минало се, що се минало, царят тръгнал да се бие срещу друг цар. Царският зет възседнал едно куцо магаре и го подкарал из пътя, дето минавала войската. Като стигнал до едно блато, вкарал магарето в тинята. То затънало и не можело да помръдне. Кой как минал край царския зет, се думал: ти своето магаре ще помогнеш на царя, че никой няма да те види. Незнайният юнак седял върху магарето и нищо не отвръщал. Като отминали всички, надрял 3 косама. Кончето на часа дотърчало. Той облякал златните дрехи, яхнал кончето и полетял към бойното поле. В разгара на боя противниците нападнали царя и малко останало да го убият. Но тъкмо в този миг долетял като хала млад конник, развъртял златна сабя, прогонил враговете и спасил живота на царя. В битката момъкът бил ранен в котрето на дясната ръка. Царят извадил златошита кърпа и сам превързал раната. След боя момъкът препуснал кончето, стигнал до блатото, магарето стояло в тинята. Той съблякал златните дрехи, привързал ги у седлото, изпратил кончето и яхнал пак магарето. Задала се войската отдолу. Войскарите почнали пак да се присмиват на царския зет. Всички му думали: хайде, връщай се вече и ти, славни юнако! И царят дори се позасмял. Когато извървяла войската, царския зет изкарал магарето из тинята и куцук стигнал в двореца. Влязал в своята стайчка под стълбата. Легнал да спи и поръчал на жена си да не го буди 3 дни и 3 нощи. В това време царят преглеждал войниците. Искал да види кои са останали живи и кои убити. Дошло му на ум за Зетя. Пратил да го повикат, да се посмеят с него.
Ала колкото души отивали да го викат, все се връщали. Царската дъщеря им казала, че мъжът им заръчал да не го буди 3 дни и 3 нощи. Ядосал се царят, сам отишъл в стаичката под стълбата. Но що да види? С неговата кърпа била вързана ръката на зетя му. Той го събудил и му казва: казвай, зетко, откъде взе тази кърпа на ръката си? Момъкът разказал всичко от край до край. Зарадвал се царят, завел зетя си в двореца и го поставил да царува в царството му. Като станал цар, момъкът нагрял 3 косъма. Дошло кончето. Той взел дрехите, пременил се и грейнал като слънце. А на кончето направил широк обор от чисто злато. Хареса ли ви приказката, деца? Надявам се, че да. Друг път пак ще продължим. Мили приятели, още като бях малка, замечтах да споделя с вас, когато порасна и вече стана баба, една моя любима книжка. И това е Пътиланско царство на големия разказвач Ран Босилек. Нали нямате нищо против да ви прочита някой от пътилата на моите приятели от тази чудно хубава книжка, нали? И така, баба започва. Пътиланско царство от Ран Босилек, разказът Излет. Драги ми смехурко, зимата се мина, топло слънце грейна и заскача лудо моята дружина. На излет горе в планината, че там са по-сладки смехът и играта. Баба Цуцулана тоя зов подхвана и рече за смяна. Права дума думат моите юнаци. Сред планински въздух, сред китни дъбрави и стройни богаци, човек подмладява. Зато и още утре, нали е неделя, излет ще направим. Пригответе всички пролетни премени. Утре заран рано елате при мене. Ядене ще вземем и път ще поемем към планината. Бабо, да си жива, викнаха децата. А Дана добави: аз и едно въже ще сложа в турбата, да запирка някой от нас, ако стори, да го теклим всички с въжето нагоре. На сутринта рано тръгнахме с песен. Отначало пътят бе равен и лесен. Лъхаше ни вятър, пееха ни птички и леко и бодро подскачахме всички. Поспряхме за малко, похапнахме сладко, поехме отново. Хайде, пътиланци, с подновени сили да вървим нагоре, от тука начева вече стръмнината. Баба Цуцулана тихо проговори: дали ще ме слушат краката нагоре? Бабо, не плаши се, отвърна и Дана. Той въже, защо е тука в турбата? Нали е за помощ? Ние да сме здрави. А Панчо добави: трябва сега още нещо да направим, та да не оставим наслед пътя баба. От товара трябва да й се отнеме. Бабо, дай да нося 2 козунака с едрите бадеми. И малката Мика и тя утеши я. Пък аз ще ти нося жълтата кисия с дребните бомбони, дето разхладяват, когато си морна и те натежават. Баба се усмихна и кротко им рече: почакайте още и за тая помощ скоро време дойде. Вървехме и стръмна пътека отстрани поехме. Но скала висока пътя ни препречи. Баба Цуцулана се запря и рече: тук ще остана. Под таз стръмна урва, който сила има, нека да се качи. Панчо се обади: ах, миличка баба, умори се, значи. Давай козунака, дружината гладна, от кога го чака? А Мика извика: бомбоните дай ни, от тях ще добием ние сили незнайни. Баба ни нахрани. Пътила на Дана, Гана, аз и Данчо възлязохме тоз час горе на скалата. Оттам Дана хвърли въжето на баба. Тя се върза здраво, с 2 ръце го хвана. Дръпнахме въжето и викнахме гръмко: хайде, бабо, сете напън дай си и ще се изкачиш.
ала нито стъпка баба не прекачи. Не мога, вика и не мърда. Настана тревога. Дръпнахме отново. Пак викнахме всички. Хайде, хайде, хайде! Стреснахме в гората животни и птички, но баба не мръдна. Пътиланчо Панчо тогас чудо стори. Зад баба той скочи и викна високо. Кущер, бабо, лази из тревата, бягай на скалата! И за мича горе баба се намери и към върха хукна като младо яре. С голяма мъка стигнахме я горе, аз си заговорих. Право казваш, бабо, тука планината чудеси и прави. Млади подлудява, стари подмладява. Прихна да се смее цялата дружина и в смях и закачки разходката мина. Ядохме, играхме, пяхме и се смяхме и по късна вечер в града се прибрахме. Поздрав най-сърдечен, драги ми Смехурко, твой приятел вечен, весел Пътиланчо. За днеска толкова, друг път ще продължим пак. Така. Отгоре ли?